Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Cardcraft. Една игра, която искам да пробвам от наистина дълго време, защото обожавам да карам картинг. Като цяло, за жалост, играта няма някакъв сторилайн, повече набляга на онлайн състезанията с приятели. Пък колко ли хора в България изобщо знаят за тази игра? Да, поради тази причина днес реших да цъкам нея и да направим някое друго състезание. Като, разбира се, ще използвам влана и педалите за тази игра. Така че ще бъде брутално. Освен това, тя разполага и с опция за игра с VR, обаче мисля, че ще повърна, ако играя така. Но пък ако играта ви хареса и искате да направя втори епизод, нищо не пречи следващият път да използвам VR-а. Да изгледайте епизода и ако играта ви хареса, не забравяйте да счупите лайк бутона, за да покажете, че ви е харесала. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако се търсите ефтини игри, да не забравяйте, може да пазарувате от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Така. Влагаме слушалките. Първоначално желая да ви покажа моята картинг количка. Това е тя. Това е, опа, шофьора. Като, разбира се, мога да му сменям каски и други такива работи. Аз с каква бях? С бяла, оу. Нека я сменим задължително. Как ще съм с бяла? Ей, тази черната е много яка и е ефтина. Така. Обувки. Мога да ги направя различни. Вау, окей. По принцип картингът ми набляга на бяло, червено и черно. Така че обувките смятам да направя бяло с червено. А саде? Мисля, че бяха тези. Ако не, ще бъде с две различни, какво толкова? А, добре, оцелих ги. Ръкавици. Тези. Още не съм започнал да се състезавам, обаче вече се правя газар. И екипа ми, този си го избрах още в самото начало. Тук има доста по-голям избор от този първоначалния. Ето, този ми харесва. Избирам него. И героят ми е готов. Имаме и отбор, като това в момента не мога да го сменя. Като оборудване имаме този дрон. И картингът ми, на който няма да правя никакви подобрения, защото тук мисля, че само визуално може да се пипа, а визуално ми харесва как изглежда. Отиваме на състезания, ще играем на пистата Атланта, като си оставям нормалните настройки на това състезание. Имайте в предвид, че това ми е първото състезание, така че не очаквайте кой знае колко, може и да завърша последен. Айде! Ние сме! Само 4 човека се състезаваме! Аз преди викам с 10! Улеле, майко! Добре, тръгнахме! Имаме ляв завой! Дай го как му удари, мизерника! Ей! Изрод! Мале, гумите ми много се пързарат! Не знам дали това е добре! Дай му! Чакайте, част пистата не гледам. Яба, той се едно ръчно дръпнах, бе. Добре. Не изоставам толкова много. Честно да ви кажа, очаквах да е повече. Тук има десен завой. Първия пич. Направи първата обиколка за 58 секунди. Аз се опитам да си подобря първата. Добре, няма да се опитам да си я подобря. Гумите ми май изобщо не са за този терен. Поне аз така си мисля. Пазарането ми идва повече. Това беше на косъм. Ето го дрона ми. Дай му шега. Тук трябва да внимавам сега. Добре.
Този път не се завъртях. Какво казах? Само мъничко. Не знам връщането на скорости дали работи. Час никъде не виждам скорости. А по принцип има. Ехе. Те другите вече къде са, аз къде съм? Ебава на мене. Тия гуми са... Ле-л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 е. Какво хватане само? Не знам дали успях да си подобря първата обиколка. Най-добрата на първия е 56 секунди. Тъжен съм. Очаквах да е по-лесно. Пак аз включих на средно трудно. Май съм за новобранец. Дай, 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 дай! Този спечели, да, разбрах. Това го взех доста по-добре. Не съм единствения, който все още се състезава. Ява! Това беше ракосъм. Ей, този път не минах през тревата тук на този завой. Завършвам. За... минута и 3 секунди. Минута и 4, да е. Най-бърза. Добре, определено играта е много, много дива. Обаче тия пичове карат изключително добре. Топ спид 103, къде сте ги вдигнали, бе? Аз съм вдигнал най-малко. А, аз тук мога да си контролирам и хората. Еми, нека ги сложим 9, плюс мен е 10. И... имаме лесно. What? Има легенд? Не. Олеле, майко. Този път сме 10 човека, но имам опит на картата, плюс че играеме на лесно. Топ 3 трябва да оцеля. Леле, как тръгнах криво. Добре, този зави някакво рязко. Охе, къде го качих, маняка? Така. Айде, ние сме. Четвърто място за момента. Тук имаше лек завой. Абе, не чак толкова лек. Ето го този лекия. Трето място. Мале! Тази висока скорост как вибрира само. Тук порязах завой. О, не, за малко да го изтърва. Справям се доста по-добре от преди май. Трябва да гледам и картата обаче. О, леле, всичко се клати. Спирачка! Завъртях се. Да му се не види. Нищо, трета позиция. Абе, пак бавно я взех, ми се струва, бе. Този се опита да ме изпревари. Защо ми се завърта, като бия спирачки? Гаден картинг. Давай, набирай. Ужас. Пета позиция, изгубих си позицията. Спирачките не са много хубави. Трябва да им свикна. Давай, изпреварям го тоя. Има тука маняк. Добре, де. Въпреки това го изпреварих. Не. Той иска да ме изпревари той. Стой отляво, бе. Не трябва да ги бия толкова рязко. Добре, този път го взех много по-добре този завой. Последна обиколка. Трябва да се докопам до четвъртата позиция поне. Давай. И
Яба! Яба! Леля, ще си изгуба петата! С това каране моето! Пълен потръс! Така като не съм карал толкова време! И не съм играл състезателни игри! Минавам напряко, не знам дали е позволено, съжалявам много! Cheaters for the win! Стой! Някой завърши? Ей, четвърта позиция! Успях да се докопам до нея! И да завърша за минута и 3 секунди! Не, никак лесно! Кога ли ще се видя аз тука? Май никога! 102 км! Тези са карали по-бавно от мен дори! Но не са бъркали толкова много! Защо нямам най-добра обиколка? Заради читването ли? О, има и левели! Бре! Давайте още веднъж! Само че нека е със 7 човека, че 10 са твърде много. И този път на друга карта. Но нека времето е съни. Така, сега ще ми бъде непозната пистата, така че ще карам по-внимателно. И мисля, че ще се справя по-добре. Аз сега малко се зорих тука, че... Уж я знам, ама... Нали, не аз знаех чак толкова добре. Така, излизаме от тука. Така, 3, 2, 1. Let's go! Ей! Супер! Прекрасно начало, бих казал. Тът ти се не види и късмета. Абе, то без спирачка се завива по-добре, бе! Рестартирам, не ме интересува. Така. След това невероятно завъртане, което не знам как се случи и след този грозен старт, който направих, започваме с втори шанс за нас. Пак малко кривна вулана в началото. Нищо да е. Ох! Гледай ги колко мръсно играят животните. Ляв завой. Много се блъскат, много. Тук ще изпреваря вътрешно. Добре. Успешно изпреваряне. Малко влязох отстрани. Трети съм за момента. Така. Това вече е нещо друго. Да ми доста повече смелост в момента. Особено в завоите. Този ще мога ли да го взема вътрешен? Да. И го изпреварих. Кас! Втори съм! Това ли беше обиколката? Добре. Тази карта е по-кратка. 41 секунди. Ох, тук спирачката отново. Малко лошо я направих. Удари ме. И пак ме удари. Ей! Отзад! О, много лошо завъртане! Четвърти! Нищо! Ще се върнем! Ще се върнем! Много в тревата влизам! Трети! Айде, Лоренцо! Искам те отзад, моето момче! Искам те отзад! Още една обиколка имаме. Трябва да изпреварим Лоренцо. Ето тук е на този завой. Не, няма да е на този. Ела тук, ела. Тук преди ти ме изпревари. Сега обаче искам аз да те изпреваря. Добре, пред него съм вече. Втора позиция. Последен завой преди финиша. Айде! Ние сме! Втори сме! Удри! За 39 секунди май го взех този път. Окей. Както иде. Ето ме! Там съм! 5 секунди е бил по-бърз от мен. На изи. Не е лесно. Определено не е лесно.
Ами хора, до тук смятам да приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Бабай и до утре!